И тук правим един survival, съм inside и моето оцеляване. Inside ще се казва и създаване на свят. Никакви читове няма. Ако видяхте, че ние не можете да видите, трябва да ви покажа, но късно вече. Създаване на терен за игра. И тук ще започваме. Защото ще бъдат кратки, към около 10 минути. Така, оцелявам на 1.7.5. То ми го скинат. И сега. Нека започваме. Може би ще е скучно как да ме гледат как събирам дърво. И за това... вълци! Че яко. Ма нямам кокъл, нали? Да си нямам скелети точни. И за това ще спра клипа. И... когато намеря къде да се засиля, ще го пусна отново. Здравейте! Ето ми отново. Тук ще направих крафтинг. И на крафтинга ще направя пръчки. Понеже да, по 4 ще се занимава и толкова, с 16 ще ме стигнат. Нека започнем с меч. Нека започнем, да, с меч. После ще направим една кирка. Ще направим и брадва. За сега това. Не трябваше с брадата, но начекам. Не е грешно оръжие. И е даден пиле. И аз ще живея до вълците, но мисля да е в пустинята. Защото има шукаркейн, ето вижте. Тът. И тук може би ще се заселя. Точно и тук. И поставяме крафтинг тейбъла. Но няма мина наблизо. Нищо. Ще направим. И какво ще да правим? Трябва ми камък. И тук има камък. Нямам, трябва ми храна. Камък, трябва ми кол и въобще айрон. И това, което видях и тук, що не беше от най-хубавите неща. Така, тук съм отново, извинявай, че спрях. И тук с... също е. Определено бе. Да. Много сложна песеничка, че много тюк са получи, извинявам се за което. Не чак толкова тихо, чуваш само, да, малко не съм тихичук си биш. Не, аз сложих музика. Да. Музичка е, добре. Може да го гледате вече с музичка отново, ако искате. И... коя дежи, бе? Не те интересува сега. Една пичка. Да. Ива пиши тъпо. Да хей. Печка се направих. На каква игра, че аз точно не я знам. Много добре знаеш, започва с М и С. Minecraft Survivor. Minecraft ли бе? Да, бе, Survivor снимам. Survivor. Оцелявам се. И в момента си правя една смотана къщичка.
колко да не умра. Един абонат има, да. Няма думи. И пише тъпо, вау. Окей, няма значение. Не знам. Лошо ми е. Защо? Така. Уф, трябва да се направя материали от камък. Една камена кирка за айрана. Друго не ми трябва. Не, дървената не ми трябва вече. Но и нямам дърво. Да, нямам дърво. Връщам се след малко, като събера. И така, събрах чите дърво. Просто той би трябвало да стигне за къщата. Ще стигне, няма да стигне, после пак трябва да се връщам. Но скоро ще спирам епизода. Така че къщата ще я построя. Други епизод специално ще снимам клипа с построена къща. Ще взема айтамите, ще ги преместя. Иди крафтинг, можеш. И пат. Добре, трябва да направи един чест. Ма не още. В момента, тъй като първи клип, общо взето ще разглеждам World сега. Имам 5 минути да свърша. Да видим какво става нататък. После, ако се загубим. Тама за малко храна да отида, че нямам. Вау!